Тебе, Исусе, нов народ во Тебе, Господи, народ покорени, послушени да сме на Те, новородени, за да ни спаси. Народ покорени, послушени да сме на Те, новородени, за да ни спаси. Дай ми ново сърце, дай ми нов дух, дай ми нова сила, Исусе, направи от мене Боже Твой народ. Амин, Господи, славни царю. Слава на Бога. Брати и сестри, като ваш служител тук на нам, моля ви се, и в молитвени събрания, сестра Наде, не ме наричате пастир, аз съм ваш служител. Господи, благослови нашия служител. И сега като ваш служител, който Словото казва, че аз съм отговорен за вашите души, ако не ви кажа истината, ще отговарям пред Господа. Така брат Миленчо даде Словото с любов, но аз ще бъда малко по-остър. Като баща, който жали детето, когато вижда, че прави. Първото нещо, което искам да кажа на църквата, хора, знам, че са ходили по лоджи, по гледачки. Моля ви, покайте се. Покайте се пред Господа, спрете с тези неща, защото това докарва проклятие. Ако някой има вкъщи емалии, такива неща от ходжата, фаралете ги в ръката, срите ги, запалете ги, отречете се, защото това не е проклятие. Това е вид покаяние. И като ваш слуга, ако не ви каже истината, означава, че аз не ви обичам. Брати и сестри, днес в много църкви се чува звук и този звук не е викът на покаяние, нито призивът към святост, а мекият, успокояващ шепот, който утешава плата, докато става душата непроменена. Мнозина са развили сарабеж в ушите. Те вече не издържат на здравата доктрина. Те вече не гладуват за истината, която ги реже и коригира. Вместо това, те се събират, говорят, клюкарстват и дори видях пастир, който така успокояваше църквата. Един път спасени ли сте? Не бойте се вече. Край каквото и да правите, вие сте спасени. Не. Както има записано в книгата на живота. Моисей казва, мене запиши, тех отпиши. Има и отписване, хора, не искам да ви успокоявам. Знам, че църквата, когато придобие свят страх от Бога, тя ще бъде силна. И днеска слушам един служител, който казва, аз повярвам в 90-те години, когато имаше благодат, когато беше силна църквата. Казвам истината, докато го слушах, аз виждам, че ние си стоим в тази благодат. Слава на Исус, слава на Исус. Където има покаяние, смирение, ще има благодат, да знаете. А техните църкви, където слушат, те са сухи вече. И те говорят с носталгия за миналото. А аз го виждам това мало стадо. И Бог да прибави повече и повече души, които са умрели отвънка. Ето за комшията ме много страшно съжалявам. Колко пъти съм му говорил. От тук дискове съм му давал. Покай се, бе, човек, оправяше тук плочките отвънка. Ден. И в последния момент разбрал, че е искал да му дам водно кръщение. Но Словото казва правилно, човеците един път да умрат. Един път и край настава съд. Дай Боже да дойде свят страх в сърцата. Да знаем какъв се могъщ Господ Бог ние служиме. Знаете, Божието Слово никога не е било писано да бъде перце на тегари. То е меч. То е меч, който пронизва грехът. И когато църквата стои в това страхопочитание, тя ще бъде благословена. Словото никога не е било писано да ни потупа по гърба, а да пронижи сърцето ни. Брати и сестри, ще ви прочета, без да ви задържа много. Няколко стиха, с които искам така да първо да усетите Господната милост, каква е. Във 2 Петрово, от 3 глава, 9 стих.
Вижте милостта на Исус Христос. 2 Петрово. Знам, че вие всички това го знаете. Знам го. Обаче дявол много бързо украде. Затова припомнете си Словото. Проповедта гледайте отново и отново и отново. Вижте. Господ не забавя това, което е обещал, както казал брат Милен. Когато ние вършиме това с Исус покаяние, ще дойде благословение от род в род. Ще се ражда на Божно потомство и името на Исус Христос ще се величае така. Амин. Господ не забавя това, което е обещал, според както някой смята бавенето. Но заради вас търпи за дълго време, понеже не иска да погинат някой. Той не иска да си стоиме в греха без покаяние. Ще умреме. Но всички да дойдат на покаяние. Амин. Добре, искам да попитам църквата. Всеки от нас знае къде греши, нали? Всеки си знае слабостите. Направо ви казвам, ако не спрете, ако не спреме, ще си стоиме на църква, няма да сме спасени. Лъжата няма да влезе в небесното царство. Имаше един измамник, който без сватбарска дръх и той се накаца там. Представи си какъв е бил хитър този човек. Той не е бил покаян, той е търсил нещо. Оттам беше изгонен. Във външната тъмница, там където е плаче скръцане с зъби, мили брати и сестри. Требува ни истинско покаяние. Покаянието е, знаете ли какво? Е така си бил, обръщаш се е така. Ама не е така, това не е покаяние. Защото няма да вида плод, няма да вида дело. Така казваше Йоан. Рожби, змийски изчадия. Те беха оплашени и ходеха да се кръщават. Кой ви накара да бягате от идещия гняв? Гледаш ли? Идва идещ гняв. И те усещаха това нещо и бегаха. И той ги наричаше змийски изчадия. И тогава вика, принасяйте. Както духът има плод, радост, мир, дълготърпение, себлагоздание, кротост, така и покаянието има плод, мили брати и сестри. Знаете ли, покаянието не е само сълзички. Не е сълзички. Защото понякога сълзите може да текат, знаете ли как? Знаете ли? Аз когато бех в света, като чух някаква хубава светска песен и си плачех. И това се казва емоция. Емоцията е много измамно чувство, да знаете. Трябва да ги разграничаваме. Емоцията е когато е духът. Емоцията е съжаление. Видиш някой плаче, ти плачеш. Що ти плачеш, ти не знаеш. А покаянието е съжаление за греха, който е наскърбил сърцето на Бога. Братя и мили сестри, аз когато се грешавах от младостта, легах болен. Истина ви казвах. Казвам истината. Легах болен. И виках, Господи, дай ми наказание. Накажи ме, Боже. Моля те да мой в литостта в силата да ме довършиш. Накажи ме, много съжалявам. Как можех? Пея песента за спомена. Прости ми, Господи, че аз не мога да си проста в младостта. Но виж, Словото ни дава една голема благодат. Човека вече не е жив. Ние сме живи. И имаме надежда за покаяние. Братя, мили сестри, аз съм потресен от служители, които виждам какво пишат в Фейсбук. Толкова хубави думи. Обаче събеправедността е заслепила акъл, сърцето. Алилуя! И днеска в сърцето си почувствах, знаете ли какво чул глас? Не знам колко съм духовен, Боже святи. И ми се каза, че много хвалители, служители с мощно алилуя отиват в дълбините. В ада, чуйте го това нещо, не искам да ви плаша. Много служители, хвалители ще отидат в ада. Ще си извършат волята на Господ тук. Те, че си карат, че си говорят Словото, но те ще разкаят. И аз искам църквата да бъде покаяна и благословена. Защото, както каза брато, има 3 години. Бог чака 3 години. Първата година няма плод. Втора няма плод на покаяние. Трета няма плод на покаяние. Защо да изтощава земята? Защо да заразява църквата? Аз съм принуден да кажа, сестра, големата църква дала. Тук Словото не дава. И съм го правил. Не е да се направи, че ние сме по-големата църква, а защото искам да бъде чиста невяста за Господа. Амин. Да нема зараза. Искам да бъдем наистина спасени един ден. Ние сме храм на Святия Дух, хора. И днеска с баща ми се разговаряме.
И викам, татко, трябва да мане това от думане. Трябва да сопреме за то, да спреме. Защо? Защото ние оскверняваме храма. А па за другите, които пият, които пушат цигари, казвам ви, спрете. Спрете, бе, брати и сестри. Спрете, бе, унищожете го това нещо. Един път за винаги. Тази служба, дай Боже, когато изнайдеш от тази врата, да си вече друг човек. Амин. Решил си в ума. Разберете, че бойното поле е тук. Каквото си решиш, това ще стане. Когато ти си кажеш, Господи, Твоята кръв непорочна е заради мене. Пролята. Капка по капка. Аз съм без покаяние. Ето сега ще ви прочета един стих, от който ме е най-страх в цялата Библия. Чуйте сега. Го номера само. Евреи 6 глава, 4 стих. Не знам от този стих дали има нещо по-страшно в цялата Библия. Защото за тия, които веднъж са били просветени, вкусили сте от Бога, видели сте колко е благ. Алилуя, кръстени сте в Него. Защото за тия, които са били веднъж просветени и са вкусили от небесния дар и са станали причастници на Святия Дух и са вкусили колко е добро Божието Слово. Плакал си, че си го и си плакал. Още са вкусили и от великите дела. Бог е направил на всеки един от нас по нещо, знам, вярвам. Великите дела, които въвеждат бъдещия век, надолу още, а са отпаднали. Затова днеска съм удил да го на хора отпаднали. Казва, невъзможно да се обновят пак и доведат до покаяние, докато разпъват втори път в себе си Божия син и го опозоряват. Божия милост. Знаете ли един ден, когато непокаяният човек застане пред Бога и Бог Отец му каза, ти какво направи с кръвта на моя син? Ангеле, вижда ли неговото име в вечния живот? Сега ни е лесно. Знаете ли там, когато застанеме? А всички ще застанеме. До един. Ще напуснем тия тела рано или късно. Ще застанеме пред него. И тогава Бог ти каже какво направи с кръвта на моя син. Чуйте ме сега, брати и сестри. Тук казва вече, че не е възможно да достигнат до покаяние. Аз го разбирам този стих така. Говорът ти да се покаеш, ти си казваш, какво па толкова? Добре, той е малък грех, излагал си. Утре правиш по-голем грех. Расте. И аз ти говоря, покай се. Грехът е набъбнал вече. Ти не можеш. Даже вече за тебе не е грех това нещо. Разбирате ли? И тогава вече ти не можеш да стигнеш до истинско покаяние. Защото вече сърцето ти е вкаменено. И това се е родило вече смърт. И затова Словото казва за такъв, не казвам да се молиш. Виждате ли? Това вече е родило. Той е набъбнал, грехът се развие, ражда смърт. Потъпска си кръвта на Исус Христос. Но ние сега имаме надежда, имаме и шанс да се покаяме истински. Да спреме, вижте. Най-големият проблем на нас цигането. Тупнали се този тапан. Всички са там. Ама някой е така, че гледа отстрани. Ама знаете ли кога се отвори земята? И тия ще гледаха и тия пропадна. Тия не играе, обаче бея там. Това говори Словото, че вие не вярвате по истинския начин. Защото вие сте едно със света. Брате и сестри, нека Бог да ви даде дух на покаяние, защото както нека знае дали няма да ви дам дух на покаяние. Но нека всеки да си направи преглед. Това, че няма да ви четат. Доволно ви е Словото. Ние трябва да се покаяме истински. Не е пред човека. До вечера ще пусна една песен. Да видите какви думи от Святия Дух. Дали наистина ние тук сме заради хляба и рибата. Или да не гледат в интернет, че сме... Да го гледат в рък. Търсиме човек от одобрение от човека, се вика в песента. Да каже, брат Мичо, къде се събира там, са форца. А ние си имаме вътрешни грехове, непокаяни и всекой се тая. И знаете ли какво е страшно? Умре некой, да бъдете благословени до дълбока старост. Амин. И на гробищата това беше много в християнин.
Това беше стълб на вярата. Аз знам, че той е лагал, мамил, крал пари, направил. Това беше. Каква ми е файдата да се представям пред вас? Имам ли файда да се представям пред вас? Само заблуда страшно нещо е. Приемам овации от човеци. Вижте, брат Мечо, отворил си е кащата. Собира, пее, спи на гушите. А аз вътрешно, непокаяно, залостено сърце. Права си трикатъците между мене и Бога. И си казал, алилуя, и Господ си трае. Защо? Спасявам вас. С таланта, който ми е дал, даровете са неотменими. Спасявам вас. Но един ден заставам да не бъда отче правен в името на Исус те моля. Съдиме се да не бъда осъден заедно с целия свет, Господи. Какво прави ти, брат Мечо, да си кете река? Служи там на хората, Господи. Мъчих се. Да. Там, това. Леле, верно, Боже, аз съм заворил, бе, татко, ке не ми са кажали. За това ви идувам. И ако видите нещо в мене, кажете ми, моля в името на Исус. Това е живот за мене. Ако видите някъде, че бъркам, кажете ми, моля ме. Брат Мечо, това не е право. Защо? Библията пише, така ти правиш унака. Кажете ми, това е живот. Да дойде покаяние. Защото, когато ние се грешаваме един грех, много пъти го повтарям, той няма да ти е вече грех. Една ще излажеш, два ще излажеш, три ще излажеш. Вънка са лъжците, камо ли за другите грехове. Бог да ви благослови, да ви помогне. Наистина да обърнем така. Какво сме правили? Обращаме се вече и това, като сме го правили, повече да не го правим. В името на Исуса. И бъдете постоянни младежи. Постоянни бъдете в огъна. Стойте тук в огъна на Святия Дух. Не може там да е оджено ти да седиш оттам от интернет, отдалеко. Нема се сгреш. Тук е огъна на Святия Дух. Амин. Тук, когато сме събрани в Неговото славно и велико име. И аз знам, че когато църквата се покая истински, ще дойде любовта в сърцата. Дойде любовта, пламна огъна, ще се запали. И даже много друго ще запали. Амин. Дай Боже. Бог да ви благослови. Нека се помолим. Боже, слава Богу. Господи,